В това видео ще ви запозная с дизайна или как изглеждат банкнотите от 5 и 10 евро и защитните им елементи. Двата номинала доста си приличат. Основната определяща разлика е цвета. Банкнотите от 5 евро са винаги сиви, 10 евро са червени. Отпред имаме нарисувани порти или врати за всички евробанкноти. Ето, това е банкнотата от 5 евро. Имаме две серии. Първа серия, където е изписано евро и инициалите на Европейската централна банка, са изписани на латиница и с гръцка азбука, и втора серия или серия Европа, където е включен на и кирилицата в изписването на евро и инициалите на Европейската централна банка. Ето го изображението на двете банкноти. Аналогични са характеристиките на банкнотата от 10 евро. Ето го изображението на лицевата страна. 5 евро банкнотата от обратната страна. Ето мостът, който е всички евробанкноти обратната страна имат мостове. Ето съответно на първа серия, втора серия. Виждаме, че картата на Европа на втора серия е в дясно, звездите са в ляво. Всъщност това е първа серия. Ето, аналогично 10 евро, звездите, картата на Европа. Ето го мостът на 10 евро. Втора серия, серия Европа, ето картата на Европа и звездите. Мостът изглежда по-обемен, по-заоблени са формите. Ето втора серия, картата на Европа и звездите. Съответно, нека да разгледаме накратко и защитните елементи, които са достъпни за всеки един от нас. 5 евро серия Европа, релефен печат, номинал, основно изображение, портретен воден знак на Европа, портретна холограма с картата, с портрета на Европа, смарангово зелено число. Холограмата и смарангово зеленото число при накланяне на банкнотата са достъпни. 5 евро първа серия. Отново имаме релефен печат, воден знак на основното изображение, не на Европа, осигурителната нишка в средата, цифри, допълващи се срещу светлината, холограма при накланяне и златисто-перлена нишка. Аналогични са защитите и на 5 и на 10 евро. Втора серия Европа имаме релефен печат, номинал и порта, портретен воден знак на Европа, портретна холограма с портрета на Европа, смарангово зелено число. Първа серия 10 евро. Виждаме отново релефния печат, водния знак на основното изображение, осигурителна нишка в средата, както и при 5 евро първа серия, цифри, допълващи се срещу светлината, холограма и златисто-перлена нишка. Ето, така изглеждат банкнотите отзад. Ето предните страни на банкнотите, лицевите страни. В заключение искам да добавя, че в серия Европа има повече защити с специални технически средства, ултравиолетова светлина специална. В друго видео разглеждаме банкнотите от 20, 50, 100 и 200 и 500 евро. Благодаря ви!